или добре дошла. Ние няма как да скрием, че си говорим на ти, но можем да си говорим както си искаме в крайна сметка. Добър вечер. Метаморфозите на Сидеров станаха прекалено много, за да можем да подозираме едно единствено и само скандално и само зло нещо там. Казвам го, защото независимо от поредицата от съвпадения, които предизвикаха това оскандаляване около неговата фигура поредно и около джамията, той играе ролята на един своеобразен детонатор, който показва, че са налични много сериозни проблеми, за които не се говори сериозно. Вие сте в свободна зона. Продължаваме сега с Люба Колезич и вече към нас се присъедини Иво Маев. Добре е дошъл. Добър вечер. Говорим за това, има ли бъдеще или въобще има ли нужда от аналитична журналистика, в по-конкретен аспект за това дали журналистиката е територията, която е в състояние и е призвана да реагира на ситуацията в момента. Значи, ако вие погледнете решението, с което е регистрирано главното мюфтийство, последното мюфтийство, защото те са две, както Българската църква, ако видите съдебното решение и мотивите на съдията, с които той е подписал това решение, вие ще останете удивен. Защото там, аз съжалявам, че не го нося, не знаех, че това ще бъде част от темата, която ще дискутираме. Аз го видях. Ами там видяхте ли пасажа? Последното, което реабилитира отново... Да, след като е било отхвърлено два пъти. Мустафа Хаджа. Мустафа Хаджа, да. Понеже той няма юридически аргументи, самия съдия няма юридически аргументи, се позовава на шариатското право. Точно така. Да, така е. Той се позовава на начина, по който възниква една общност в мюсюлманския свят и счита това за една достатъчно основание това мюфтийство да съществува. Значи за мен това е скандално. И не само, че е скандално, това е опасно. Съдият се казва Стефан Грозев. Стефан Грозев. Извадиха, или беше направен опит да се извадят някакви данни за това, че този човек не е взел безкористно това решение. Още повече, че... още повече, че бяха изнесени и факти. Имейли, разменени имейли между Сабрие Сапунджиева, бивш депутат. В ЦИК в момента. В ЦИК и така нататък до важни фактори в мюсюлманското вероизповедание на Мустафа Хаджа, в която се обяснява, че днес ще бъде гласувано решението и то ще бъде позитивно. Тоест, очевидно е било предрешен въпрос. След толкова годишна битка, в която все пак съда на най-високите си нива възстанови по някакъв начин на чисто юридическа справедливост. Забележете и съда в Страсбург. И съда в Страсбург. Ние не говорим тук за персонификации на това мюфтийство. Нещо не ми е ясно. Аз това, което говорите, признавам си, не съм го видял. Обаче не съм го и прочел. Никъде. Защото много лошо... Това е въпросът за аналитичната журналистика. Това беше много лошо застъпено като информационен повод, а беше сериозен информационния повод. Предателството, което беше извършено към българския народ от съдебната система, настроена да действа така, че да оправдава корупцията и да наказва кокошкарите, започна от началото на този преход. Сега просто няма значение вече кой с кого се договаря, защото тази матрица работи. Създава се фундация, как се казва, някакъв институт това, и така нататък. Това, което беше във Виена представенето, на Клинтън и така нататък. Клинтън, Къде е тук скандала? Скандала е, първо започва с едно лице, което е изпълнителен директор на тази фундация и се казва Стамен Станчев. Говори ли ви нещо това име? Не, на мен. Преди 5 години този човек беше арестуван в Румъния за шпионаж. Да, спомням си. Този човек... Стамен Станчев ли беше? Да. Това е човекът, който е работил с... Сигурен ли си, че Стамен Станчев не беше ли някакъв Назиколов роднина? Не, Станчев е. Дали е Назиколов роднина сега... Стамен Станчев. Да, това е човек арестуван около скандали в приватизацията на Румъния. Между другото, тясно свързан с фигурата на Марк Рич. Знаете кой е Марк Рич? Станчев беше арестуван по обвинения в шпионаж в полза на, в крайна сметка, крайният потребител беше Русия. Да. Нали? Това е същия човек. Същия човек. Този човек сега в момента е изпълнителен директор на фундацията на Петър Стоянов. Тази Виенската фундация, току-що създадена. Невъзможно ми се струва, защото той не е ли в затвора? Не е в затвора.
Така както и Марк Рич, 3 часа преди да изтече мандата на Клинтън, му беше разписана амнистия от президента Клинтън. Сигурен ли си в това? Какво, че е работил за Марк Рич? Не е съвпадение на имена. Не е съвпадение на имена. Да, имаш повод да провериш. Не е съвпадение на имена. Защото ми се струва странно. Той наистина беше осъден. Спомнете си, че Марк Рич също... Той стоя в затвора, беше съден. Да. Въпрос не ходиха хора да го спасяват българи. Точно така. И вече е пуснат, така ли? И вече ръководи тази фундация. Аз не мога да кажа по какъв начин се е случило това пускане. И аз не знае как се е случило. Просто той се озовава, този човек се озовава. Той, между другото, от Ловеч. Има много интересна история в ранните години на прехода. Но вижте връзката с Марк Рич. Неговото оправдание, знаете кой е Марк Рич, така известният товариш от Запад, който натрупа състояние още по времето на съветите. Значи, Марк Рич беше разследван от Джулиани за най-голямото данъчно престъпление в историята на Съединените щати. Още Джулиани не беше кмет. 3 часа преди изтече мандата на Клинтън, той подписа неговата амнистия. Сега Клинтън е в ръководните структури, мисля, че на тази фундация, така както и Петър Стоянов е в ръководните структури на фундацията на Клинтън. Стамен Станчев, който около 5 или 6 години от своята кариера прекара в фирмите на Марк Рич, е изпълнителен директор на тази фундация. И това минава безпроблемно. Нещо повече... Изобщо не се говори за него. Този Стамен Станчев... Ние си говорихме повече тази седмица за обира в дома на Петър Стоянов, отколкото за този факт. Той изобщо не се говори за това. Между другото, аз си помислих, дали обира не е направен така, вече конспиративните мушмуроци из главата ми се разхождат. Дали обира не е такова съвпадение, или умишлено, или случайно. Сега ще кажеш нещо, което току-що си помислих. Което да привлече вниманието всъщност към това, което се крие зад пътуването и прословутата фундационна дейност. Не да го привлече, да го отклони. Един вид, това е скандала, вторачете се тук, не гледайте там. То така или иначе никой не го... Иначе никой не гледа. Нали? Това е... Значи, всъщност, днес назоваваме два наистина крупни скандала. Първият е с решението на съдията Стефан Грозев, което наистина трябва да се сложи, ако имаше журналистика, наистина, защото тя е в момента мястото да се разнищи. И това за Стамен Станчев, това наистина е грандиозен скандал, защото този човек, тук ще се въздържа да го коментирам, защото не съм убеден дали е назовавано или не. И ако не е назовавано, ще излезе, че разгласяваме някаква класифицирана информация, но той... той за да бъде обвинен в шпионаж, той преди това има определена предистория и то в много специфична система. Този човек. Да, точно така. За мен е скандален фактът, че той просто заема този пост, като че ли живота му започнал от начало, или поне тази част от живота му, която започна. Ето, това са примери. Значи, това са неща, които ние всяка седмица, между другото, имаме такива примери. Това, за което говорим, са от такъв калибър национални проблеми, че те не би трябвало да остават в изолирано пространство. Затова трябва да се говори, да се вдигне шум. Къде е, Жоро, да се вдигне този шум? В кое шоу да го направим? По-добре аз вече съм стигнала до отчаиващата, или може би не чак толкова отчаиваща мисъл, че всеки ден ти е подарен и всеки ден решаваш някакъв проблем за себе си, в собствената си професия. Между другото, разбрах, че моят любим владика Николай е заплашил Волен Сидеров с отлъчване от българската църква, което е абсолютен потрес и парадокс, защото този Сидеров, грешен или по-малък или по-голям грешник, но той не е съгрешил спрямо българската църква и християнското вероизповедание. Нищо, тя църквата вече се намира. Между другото, социолозите твърдят, тези, които критикуваме, че тя била най-популярната институция в момента. 41%. Църквата. Мира Янова, Амира Радева е написала... Което това не се е случвало за последните 20 години. Според Мира Радева, може би да. Традиционно армията. Ако е друга социологическа реалност, тогава се връщаме към качеството на изследването. Защото до сега винаги армията е стояла в върховете на рейтингите на националните институции. Което означава, че се извършат този тип параполитически неща,
Защото поведението на владиката Николай е квазиполитическо, параполитическо, каквото щеш там, но кой го мотивира? Мен това ме смути. Как така ще отлъчваш актьора Волен Сидеров от Българската църква? Отлъчи го от сцената политическата, задейства и избори. Нека той да след кастинга да не сполучи. Това означава, че зад случая Сидеров се крият други движещи сили. Вие обаче, потресах се малко да ви кажа, имаме зрител, обаче след това ще развие своя потрес, защото той наистина нещо тук става не съвсем нормално, да ви кажа.